И аз имам една връзка там, един мой човек. Той вика, брат, той идваш, курвата прави 300-400 евра на вечер. 2-3 курви, почваш да смяташ, викаш и ба, мамо, 1300 евра. Тук ви говоря едно към едно, защото аз парите съм ги изкарвал от такива неща, защото няма как да ги изкараш без банка. И като ги изкарам, и тръгвах да ги правя в бизнес. И ги попилях. И пак тръгвам да избивам от такива неща, хайде пак. Намирам аз се болел тук, тя с дете, развея, мой приятел викна тя там за 30-40 лева вечерта, тя ми извърти по един минет. Искаш ли бе, на един мой човек вика, ме ще дам 500 марки или 1000 ремонтова, забравих. Ако я убедиш. Убеди, тя хубава, ама. През това време, моят човек взел квартири. Една за мене, една за него. Тръгвам аз като ги смятам по 1000 лева на ден, викам аз за един месец 30 000 лева, да дам куп. Заребявам там едни други. Ура, днеска едната я закарах до Австрия, тя ме излъга, че няма черен печат, че я върнах от австрийската граница, тя в Италия имала пак 2000 км навъртях допълнително. Един буклук. Както и да иде, трябваше да я зафърля там, аз пак човек. Да я оставя да се продължа. И какво става? Значи аз се вземам, преди да тръгне, скъсана от всякъде. Накупих дърва за майка и за баща й. Детето да му да е на топло. Някой лев им оставих. Купих дрехи, купих сако и нямаш. Като види самолета, мисли, че хапи, фърля му лукчета да не го хапи. Бук-бук! Обяснявам, защото да го знаете за коста просто. Нагласил съм аз, натакмил, качваме, туп. Отиваме. В Испания как се работи? Които са в Испания знаят. Има клубови, сега не ги знам дали има. Отивам аз май месец. Отивам аз, този буклук. Що ги наричам буклуци? Пият, друсат, отвратителни буклуци. Кучки. Пият, ама с кеф пък. Имат оправдание, ушким, че пияла, защото ще трябва да лапа 5 пишките за вечер или 6. Нали? Защото не е вярно. И отиваме ли? Бе, буклука 600 евро, 700 евро, 800. Ще го разправя малко по-съкратил. Пратиха ми едно куче, ходих там до Валенсия, аз тогава свидях. Едни мои хора, плащах пари, страшна путка, страшно такова, като го видях тук като вълк. Кучих вълците, ще избягат от него. Дадох го там на един, го подарих за 500 евро, викам, не 500 евро, взема една пачка за тия. Както и да е. Какво става? Мамо, лева, тръгва работа. Кай изкарва повече, Мито имаше две. Моята пак 6 евро, 7 евро, викаме, баси, оправих живота, баси мама. Обаче, нали ти казвам на тренер, всяка сутрин се прибира, като ги вземам, моята само пияна, на Митю и на друсане, буклуците. Аз съм се скрил, защото то се крие, защото там има полиция, дебни, покрай клубовите, разбираш, аз се крия на едно място и на сутрин ги чувам, те идват, пеят, аз съм се скрил, защото седмица светло. Пеят, викам, бе, буклуци, такова, едната, викам, ще прасна в главата и тя направи плаши ма, те надуса, не знае къде се намира. Викаме, баси работа, добре работа. Ще изкарваме пари. Мина, обаче, парата намаля. Бе, какво става, бе, моето? Няма работа. Как няма работа? Как до ден имаш работа? По едно време, разбирам аз, тя почва, защото там трябва да имаш каса, се казва, 50 евра. Те се едно, че спи в хотела. И какво става? Буклука, нещо. Трябваше да има винаги в хладилника алкохол. Съставането към 2 часа 3, уж съгласи за работа, се отваря или водка се налива, или бира се налива, или вино се налива, някой питие се налива. Почва да пие от прито и, уж че нали, нещо да е такова. Просто буклук, пи му се. В един момент няма пари. Но кара 100 евро, то за 100 евро аз там докато стана 50 евро са заминали. Аз давам нейните 50, моите 50, аз нейните ги давам на деня, нека да ги събирам аз. Просто съм бил и тогава, пак от коректност. Тя уж ги праща на детето, ко праща, ко не праща. Ама аз тук пък имам заложна къща. Изкарваме тук пари. Ама тук работех с залози. И стигаме пак. Пара няма. Викам, бе, буклук, ко става? Няма работа, няма той, няма. Мамо, добре, ама те носа курви и се предавате на друга. И на Митю ме вика, да знаеш, нинчето фанала си някакъв готвач от Пловдив. И цяла вечер вместо да бачка, тя се прикана с оня. И на вечер сега ще ви разправям брутални работи, ама няма как. Тя машина косъдове тук. Аз ми им каза, аз съм дал парите, седят на тръни, подлодявам. Няма мангизи, няма нищо, харча готови пари. Тези деца съм ги занесъл, защото то като тиш, като спът испанците, като покая, че имам, веднага ги внесох в една банка, викам, аз съм тук на ваканцион, нали, трънкам глупости. Аз съм подготвен, хората ми казали какво трябва да правя, аз съм се подготвил. Тия мени и варим по плажа на Берено, те накрая. Вечерта тя почуеш. Като как да я фана за косата. По плажа. Викам, избирай да та роя или да та дай. Или ще работиш. Ще работи. Нищо не работи. Добре, ама аз нищо не мога да направя. Аз плаша, ама ме е страх, защото отива. Всяка сутрин чакам
да ме приберат. И на сутрин излизам на верандата, ама има едно тъй като параван. Не виждам. И както съм се протегнал и гледам две полицейски коли отпред. Направо замръзнахте. Пък те за един друг, защото тя беше разделила челето на 4, за един пък такъв мароканец, ама той човека бачкаше. Както и да е. Викам, стара, няма знаете. Мито направи на вратка там, простотия, заложи ма, както и да няма я разправим. Той има заложи, ами вратна там е ни глупаци. По същия начин, дет ви казвам, продаде него и ти, уж ще си вари за България, пък той се разбрал, ние ядем и пием и по едно време те ги няма. Ама не ми каза мене. И те ги няма, и аз нека да се усещам и му звъня. Викам, ко направи, биги в мамата. Той пътува за Малага. Изгоряха балъците, там разправи и щях да се бием. Куда ви говоря? То много аз трябва да отиде. И ви го остава. Ко да правя, то ни да го пиеш, на никъде работа не става. Викам, ще варя при Митю в Малага, да се махаме от любовта. Викам, буклук, тръгваме за той. Тръгваме за Малага. Тя са на Бурсучи, не му са работи, не му са такова. Работи, не работи, тръгваме. Отиваме ли там? Там в ония клуб беше хубаво, че оставяме цяла седмица, излизат, ама не спи. Ние с Мито си спяхме отделно, път те спяха в клуба. Но паря няма. Един мой човек ме докара едно циганче. Не го взех. После там не стана работа. Оттам ходих горе в Сантандер с един сърбин. Един друг испанец, един ненормалник. Той там много истории. Отивам и Коста. Сега то много случки. 7-8 месеца буклука. Буклуците ли? Вече станаха. Работа. Абе има пари колкото... Кой ти каза, взех да бутаме готовите пари. И викам, те няма стане, отидох до Сантандер, оговорих се там, че ги оставям и си тръгвам за България. Оставих ги там, на сърбина, на неговия приятел в клуба. Викам, слушайте сега, тръгвам за България, оговаряме се, нали, кой ти скарат, ще ми плащат, ще ми пращат. Знаете ли колко ми пратих? 2 пъти отидох до банкомата и на третия път ни телефони дигаха, ни пари имаше, ни нищо. Разминах се, поне не ме вкараха в затвора. 9 месеца ми се еба майката, си скъсах нервите. Намразих ги, не мога да гледам жена покрай тези буклуци. Бръсне си сливата пред мен там, то се отвръщаваш. Той е олигофен, той е буклук, наркоман, мърша, пияно, нагло, долно, тъпо. Като те ставаха. Той е измет, истинска измет. Буклук. Който не вярва, да се проба. Та там загубих с всичките му глупости към 50 000 лева. Те много случки, много истории. Единия път, аз го чакам отпред, пред клубовете. Винаги има полиция. Те дебнат за сутеньорите, за сводниците. И му казвам на буклука, като ти звънна да си излязла, спирам и те вземам. И му казвам те. Викам, седя 5-10 минути. Минават ченгетата, гледат, аз с пловдивски номера, аудиото ми беше с пловдивски номера. Български номера, аз само викам, ела Вочо изяшма. И единия път вече побеснявам и то с дългата коса гледам го на огледалото и побеснявам. Викам, бе, майка ти, рекла го цапнете леко. По главата го чукна. То как се обърна, като го цапнах е тук, то па му просинял кот. Хайде, не мой да работи. Абе, къде ти отвратителна история, бе? Той неща да се връщам, неща да се сещам. Но съм го правил, защото по друг начин няма пари без далавера. Ако някой си мисли, че те са проститутки, са ангели, се са страшна грешка. И буклука, те пак късно те не ме предалоха. Знаеш какво правяха другите? Като види парите, като види, че мога да изкарва по 400-500 евра, макар че проститутка с пари, за толкова време видях една единствена на украинка, Митю рендосваща наточена беше в Малага, само че тя беше бачкала горе в Сантандер. Тя имаше към 200 000 евра и на словенка, ама тя словенката буклук наркоман, тя имаше някакви пари. Всичко друго няма една стотинка. Каквито пари да изкара буклука, една стотинка няма. Той са митови легенди. И Коста, те пак моите много изтърпяха. Или отиват да издълмат и дават поне 2-3 години затвор, или си фаща пътя. И като се фане пътя, ти какво ще кажеш? Какво ще кажеш? Проститутката ми избяга. Имах там едно момче, Венци, Бог го прости, то почина. И на сутрин чака. Реко, няма ги, брат, как не мога бъде? Как не мога бъде? Няма ги, не гледаш издолга. Фащат се пътя и изобщо ти кълвай да, докато отвориш глупая буклук. На момента те оставя. То забравя, че съм му купувал дърва. Забравя, че съм му дал пари. Забравя, даже единия път
Единия моя буклук, той с детето. Връщам се аз с самолет, дет казвам, че каснах в Милано. Връщах се тук малко работа да видя какво става. Аз глася вечето, там ясна работа, че съм ял дървото, глася едни други работи, пък от хуй на хуй. И си идвам с самолета и отивам и купувам на детето 2 торби с сладки. Детенцето стои с астма. Виж какво значи буклук? Той няма пари, аз му дадох пари, у нас не ми ги избила. Занесох им някой лев на хората и му напълних 2 торби с сладко. И то се скрива в гардероба да му го вземат. Сладко не виждало. Пак курника ми играе любовчика. И аз си викам, нищожество. За какво доловме тука? За какво доловме тука? Нали да си оправиш живота? Аз да оправя да изкараме някакви пари. Ти за какво доловме тука, бе? Буклук, да те убият и малко, бе. За детето не му пука, бе. Дай му питието, дай му да си навири сливата там и да ми играе на любовчика. С пръсти съм го пипнал. Миндил. От 3 км миришеш на презерватив. Мога го понасяш. Буклук. Зато ли съм ги разказвал тези работи? И си дойдох като насран и почнах и ни други работи да правя. Тъй, че аз съм бил по ръба, винаги. Не съм те бачкал, се съкъл съм работил и с сърце. И съм залагал задника. Който го направи, който мисли, че е много лесно да го направи. Той правих в Испания. Се фанах чокалата, има и други работи за разправя, ама те и за тука не са. С тези буклуци. Да го очистя на 2 пъти. Буклука. Както и да е. Не си ги измислям тези работи. Който се е занимавал, като ме слуша и не ви ги разправям чак толкова. Пак спестявам. Нали? Но се постави как така. Чукват и 2 години, 3 айде заминаваш. То много лесно. Каза, видите мутрите, нали, едно време как са изкарвали парите, как са с машинките. Какво знаете с машинките, бе? Знаеш, че ходих с 2 пищола, бе, в колата, като ходих да отчитам машинките. Знаеш, всеки ден или да ти пръсне мозъка, или да те приби, или да ти вземе парите, или нещо друго. Мутренските времена. Те шушлопи сега дет ми пишат, съм сигурен, че в едно време нямаше се покая носа. И съм бил в Испания 2001, какво съм бил? На 30, той беше след Румъния. А пък като станах милионер за първи път, бях на